1001 нощ. С участието на Халит Ергенч, Бергюзар Корел, Търдо Флортун, Джейда Девенджи, Тумри Синджер, Метин Чекмес, Мерт Фират и други. Музика Карач. Сценаристи Илдър Стунч, Мехмет Билялдеде, Мурат Лютфу и Етхем Яхта. Режисьор Кодрет Сабанджа. Като чухте ли? Госпожа Шехерзада беше много силна студентка и любимка на всички. Винаги беше център на вниманието. Значи се познавате от университета? Шехерезада никога не е говорила за това. Не се държите като познати. Нормално е. Тя не ме помни. Аз бях в първи курс, а тя в трети. После се прехвърлих в университета Йылдыз. Нямахме възможност да се сприятелим. Прехвърлила си се от техническия университет в Йылдыз? Защо? Защото ми се налагаше да живея в Истанбул. Не можех да остана в Анкара по определени причини. Както и да е. Хубаво, че си премълчала това, да. Ще ни свърши добра работа. Да, със сигурност. Не трябваше да си правите труда, так му си тръгвах. Но вие току-що дойдохте. Стана късно. Не трябва да оставям Бену дълго сама. Прав сте. Не е редно госпожа Бену да остава сама. Имате ли нещо, в което да сложа тези неща? Аз ще ги донеса утре в холдинга, да не ги разнасяте. Тази нощ трябва да работя. Както желаете. Тук ли си заспала? Ще се будиш децата. Не съм заспала. Нилюфер ме помоли да легна при нея и аз се съгласих. Няма ли да попиташ къде съм бил? Защо? Аз не съм като теб. Излязох да се разходя. Повървях край Босфора. Добре си направил. Успокои ли се? Да. И още как. Добре, значи си готов да говорим. Има ли за какво? А няма ли? Поне извинение. Ще ти се извиня. Само да отидем в спалнята. Господин Кенан, очудвам се. Защо не рекламирате този материал на строителните фирми? Направихме дори интернет сайт, но... Съчетава се чудесно и с дърво и с стомана. А строителите купуват 10 пъти по-скъп камък от чужбина. Жалко е. Във вас ни е надеждата, госпожо Еда. Разчитаме вие да представите нашата стока. Ще опитаме. Значи се разбрахме. Добре. Да видим дали ще успея да убедя клиента. Сигурен съм. Да. Професор Юрджан?
Да, същият. Малко си променена, но си красива като едно време. Дори повече. Ако позволите. Благодаря, професоре. Може би защото малко си изсветлих косата. Вярно, беше по-тъмна. Какво правиш? Разказвай. Нищо, работя. Омъжи ли се? Няма такова нещо. Къде си сега? Фирма ли имаш? Не, работи в холдинг Биняпа. О, Биняпа. Голяма компания. Чакай малко. Не е ли на съпруга на Шехерезада? Как се казваше? Как? Онур. Онураксал. Да, Онур Аксал. Как е Шехерезада? Сигурно е щастлива. Имате ли време, професоре? Разбира се. Стана обяд. Да хапнем, после ще поговорим. Какво ще кажете? Ще ми бъде приятно, да. Хайде да вървим. Разговаря ли с адвоката? Какво каза? Всичко е уредено, тате. Делото ще приключи в най-скоро време. Господин Хюсеин щял да стори всичко необходимо. Ще стори. Плащам му куп пари. Аху не се е върнала в Кайсери, знаеш ли? Така ли? Унази вещица майка й се прибрала, но Аху останала тук. Ти откъде знаеш? Обади ми се Ибрахим от Кайсери. Майка й отишла от тях. Казала ли, че се развеждам с дъщеря й? Нищо не им е казала. Може би се надява да размислиш за това. Ще има да чака. Да правят каквото искат и двете. Аз се срамувам. Заради тях. Пази Боже, какви мръсници били само. Виж го ти какви ги приказва. Не ни ли докара ти всичко това? Благодаря, Аху. Много е вкусно. Дали е сладко? Нямаш умора, хайде, поседни вече. Искам да ви кажа нещо. Казвай. Аз съм ви в тежест, бате Тамер. Не говори глупости, Аху. Колко дни вече живея тук и гостуването си има мярка. Ти не си на гости. Настанявай се. Чувствай се като у дома си. Нали? Ами да. Ти не си гостенка. Не ви даваш да пипна нищо. Ще ти се разсърдя вече да знаеш. Бива ли така? Да си намеря работа поне. Тогава ще си наеме и жилище. Да не чувам повече такива приказки. Обиждаш ни? Някой казва ли ти търси си квартира? Все пак добре ще е да си печеля хляба. До кога така? Не мисли за това. Ако трябва и работа ще ти уредим, и дом. Добре, аз ще тръгвам. Довиждане, скъпа. Тате, Какво има? Пак ли някоя щуротия? не, тате, вече си взех поука. Тогава какво ще казваш? Какво те измъчва, синко? Разбрах грешката си. Не постъпих правилно с Фюсун. Браво! Значи се вразуми. Но не е ли малко късно? Защо да е късно? Искам да се върна при Фюсун, тате. Майката на децата ми. Обичам Фюсун. Най-накрая, сине. И ти да кажеш една дума на място. Казват, че и разваленият часовник 2 пъти на ден показва вярно часа. Че и твоята работа същата. Само да не объркаш пак нещо. Кълна се, тате. Обмислих всичко. Веднага отивам да доведа Фюсун. Ще бъдем отново семейство, както преди. За Бога. Казваш едно, а вършиш друго, Али Кемал. Чуй се само. Нали се беше вразумил? Сега пък какво казах? Синко, дори и само на книга все още си женен за Аху. Изчакай да получиш развод. Да приключи делото. Фюсун няма да ти избяга. Тя ни е снаха, като дъщеря ни е. После ще уредиш нещата, както си му е редът. На нищо ли не успях да те науча? Ели, 2 чая. Дадено, бате. 2 чая.
Внимавайте, моля. И не забравяйте, че тази къща е паметник на културата. Моля ви. Не тъгувайте, госпожо Периде. Лека работа. Децата сигурно са на училище. Ще им бъде много мъчно за вас. На мен ще ми липсват повече. Мамо, ти не се съгласи да ти наемем къща тук или да живееш с нас. Париж ще бъде за мен едно разнообразие, сине. Идвайте си често, за да не ни липсвате. Разбира се. Ще ми бъде скучно в Париж. Колко ли ще издържим с Лелети и Бетюл да не се караме? Не, мамо. Вие с нея не се карате в Париж. Всичките ви свади са в Истанбул. Неизвестно защо. Тук съм много напрегната. В Париж няма този стрес, който е тук. Заради това е. Нищо не може да замени дома. Това е така. Вътре не остана нищо, госпожо Периде. Това е всичко. Чудесно. Кемил, натовари ли багажа? Да, господине. Тук има още една чанта. Вземи и нея. Веднага. Има още малко време до самолета. Так му да не бързаме. Госпожо Периде? Докато живя с мен в този дом, беше много нещастна, нали? Какво говорите, госпожо Периде? Да, но докато беше при мен, не изглеждаше много щастлива. Няма такова нещо. Мамо, несправедлива си, Свирдевс. След като не иска да дойде с мен... Госпожо Периде, не знам езика, не познавам страната. Вместо да ви помагам, ще ви бъда в тежест. Нищо, ти предпочете да останеш при Онур. Но аз бях много доволна от теб. Благодаря ти за всичко. Няма защо. За мен е чест, че ви служих, госпожо Периде. Хайде, мамо. Ще успееш да дойдеш до нас такси сама. Разбира се, не се тревожете. За първи път ще отсъствам толкова дълго от дома си. Ще ви липсва, но ще видите колко красив е станал, когато се върнете. Дай Боже. Хайде, чакаме път. Да вървим. Знаеш, след онази глупава история бях принуден да напусна университета. Заминах в чужбина. Дочух. Много съжалявам за вас. Не питай. Добре, а какво стана с съпругата ви? Сигурно е била съсипана. Разделихме се. Така ли? Боже. Не мисли за това, преживях го. Всъщност, Ергенлъкът бил рай. Добре ми е така. С какво се занимавате сега? Миналата година основах фирма. Малка е, но се разраства. Дори когато каза, че работиш в фирмата на съпруга на Шехерезада, забрави. Помислихте, че може да поемете някоя поръчка на Биня Пали? Всъщност, защо не? Фирмата ми е малка, но имам добри препоръки. Достатъчно, че вие ръководите, професоре. Ще направя всичко по силите си. Сериозно? Разбира се. Да, спри да ме наричаш професоре. Караш ме да се чувствам възрастен. Добре, ще ви наричам Юсджан. Точно така. Казвай ми Юсджан. И тогава аз не бях професор, а асистент. И ти ли ще се връщаш в офиса? Но до вечера имам среща. С кого? С фирма Тресиншат. Добре. В техния офис ли? Не, скъпи. Едно кафене в Ченгелкьой. В кафене ли? Не е ли странно да провеждаш срещите си по кафенета? Домът на госпожа Гилдерен бил точно среща, за това ще говорим по работа и ще пинем по нещо. Госпожа Гилдерен ли? Собственичката на Тресиншат, скъпи. Не се тревожи. Откъде на къде, любов моя? Значи ще си говорите по-женски.
На чай, кафе, торта. Ще говорим по работа. Защо мислиш, че когато две жени се съберат, само пият чай и ядат торта? Не прекалявай с яденето. Ще напълнееш. Ти гледай себе си. Виждаш ли се с семейството на шефа си? Сигурно често се срещаш с Шехерезада. Разбира се. Даже понякога работим заедно. Как е тя? Добре ли е? Добре. Тоест, изглежда щастлива. Но какво, не е ли? Според мен не. Опитва се да го скрие, но... Защо не е щастлива? Ами, в крайна сметка не беше брак по любов. Как така? Омъжила се не за кого да е, а за Онураксал. Да. И в началото е било по любов, но знаеш какви са големите шефове. Оказа се, че има незаконна дъщеря и отношенията им доста охладняха. Какво говориш? Вестниците публикуваха историята на цяла страница, не си ли чел? Не се интересувам от клюки. Не ми е направило впечатление. Как е станало? Много си изпуснал. Жалко. Онураксал имал годеница, изоставил я, когато била бременна, без да му мигне окото. Тя не махнала детето, родила го, а после умряла. Това е. Шехерезада не е ли знаела? Разбира се, че не. Онураксал ни е казал. Скрил е. И? Когато излезе наяве, Шехерезада опита да скъса с него, напусна дома. Случиха се много неща. Защо не го напусна? Онураксал не пожела. Ударил го е на молби, това дочух. После направиха сватба. Макар че бяха женени. В присъствието на сина на Шехерезада и дъщерята на господин Онур. Портрет на щастливо семейство. За пред хората. Колко странни неща. Така е. Колко стана часът? Ще изпуснем ферибота. Защо да го изпуснем? Почти сме стигнали. На табелата пишеше 200 км Борак, а ти си толкова спокоен. Еми, нали пътуваме? Какво толкова? 100 пъти ти казах да тръгнем по-рано. А ти? Ще поплуваме за последно, първо в басейна, после в морето, след това душ и какво ли още не. Добре, де, престани да се ядосваш, стига. Ще го изпуснем, ти казвам. Накрая ще изтървем ферибота. И какво от това? Ще заобиколим залива. Да бе, да се сварим от жега. Ама че си Борак. Не дей да правиш от мухата слон, Сезен. Ще се качим на следващия. Следващ обаче няма. Опитваме се да сварим за последния. Боже мой, голяма работа като го изпуснем. Знаеш ли колко градуса, а? Преувеличаваш вече. Какво каза? Надуми главата, това казах. От сутринта не си млъкнала. Така ли? Да. Какво искаш още? Не спря да се оплакваш. Колко жалко. Опънахме нервите на чувствителния господинчо. И продължаваш да се заяждаш, Сезен. Осъзнаваш ли? Спри тук, искам да сляза. Къде ще ходиш? Лесно ти е. Спри, ти казвам, ще сляза и толкова. Добре, слизай. Хайде на добър ти път. Ще тръгна да знаеш. Ами тръгвай, хайде, дай газ. Добре. Хайде, чао. За къде сте? За Караджабей. Аз не отивам там. Тогава ще ти спра на разклона и оттам ще хванеш автобус. Благодаря. Така става. Какви ги вършиш, а? Теб какво те засяга? Добре, извинявай. Госпожице, кое е приятелчето? Разкарай се, Борак. Сезен, любима, моля те. Махай се. Сезен. Един момент, какво остава тук? Нищо особено. Това е съпругата ми. Скарахме се малко и това е. Така ли? Борак, моля те. Сезен, любов моя. Любов моя ли? Нали ти надух главата? Вие младоженци ли сте? Да, от много скоро.
Синко, да бяхте походили по-дълго с години. Какво говориш, братко? Едва оцелях, докато успея да я убедя. Съкровище, слагам в краката ти сърцето и главата си. Обещавам да не се обаждам повече. Хайде, ела! Умолявам те! Ще те закарам на време до ферибота. Хайде! На вас, приятни караници. Аз ако закъснея, вкъщи ми се пише още по-лошо. Къде тръгнахте? Любима, миличка, Стига! хубавичко се подредих. Спукана ми е работата. Ей, Богу. Здраво го закъсах. Не ме ядосвай, защото пак ще сляза. Предавам се, стига. Да не съм от... Добре е станало. Малко... Всъщност, не съм много доволна от това тук. Трябва да поработя още. Остави го така. Не се преуморявай. Преувеличавам, нали? Кое? Случая с Бурак и Мелек. Много ми е мъчно за Мелек. Може би е заради бременността. Бързо се натъжавам, бързо се нервирам. Не ми обръщай внимание. Знам, случват се такива неща. Лекарят предупреди, че ще станеш по-чувствителна през времето на бременността. Не мога да понасям да ми се сърдиш. Аз също. Скъпа моя. Майко на сина ми. А защо реши, че си? Не знаем. Да разберем? О, не, искам да я изненада. Добре. Ще съжаляваш ли, кое момиче? Защо да съжалявам, скъпа? Какво говориш? Любов мой. Мили мой. Скъпи мой. Къде си? На пазар ли? Зяпам витрините. Как е? Нещо ново на хоризонта на Бинепа? За сега не, но ще има. Непременно. Скъпа, страшно си паднах по Керем Инджеоглу. Спри да се занимаваш с Шехерезада и се хвани с Керем. Сериозно ли говориш? Ами не знам, много приятен мъж е. Вярно, че е женен. И какво от това? Какъв е проблемът? Не дей, човекът е женен, а и жена му е бременна. По-добре. Изобщо няма да е трудно, след 2 чаши уиски ще е готов. Не говори глупости, казва го на шега. Ти излизаш вече извън контрол. Миличка, не познаваш приятелката си. Ти ми даде идея за Керем Инджеоглу. Нима вече осъществи всичките си планове и сега остана да разбиеш семейството на Керем? Ако е писано едно семейство да се разпадне, ще стане. Не си го слагай на сърце. Да си го сложа при сърце ли? Откъде на къде? Само внимавай и не си играй с огъня, за да не се опариш. Добре, целувам те. Виж, За втори път. изобщо не крутува. Когато се роди, най-много ще ми липсва това. О, извинете, госпожа Нурхаят каза, че е удобно. Влез. Ела да. Добре дошли. Добре сме те заварили. Бебето изглежда добре. Добре, неуморно е в серията. А вие как сте? Лека по лека не едрявам. Няма да мога изобщо да се отбивам в офиса. Всъщност не съм забравила. Оставих ти куп работа. Няма нищо. Не се притеснявай. Еда работи денонощно. Да, знам. Внимавай, да, в Бинепа е така. Ти им подадеш пръст, те ти захапят ръката. Керем не те оставя на мира и вкъщи, нали? По някое време на нощта вземе, че ти цъфне на вратата. Нищо, няма проблем. Аз обичам да работя. Ядосах се, че те безпокои и посред нощ. Ако работата не беше спешна, щях ли да я безпокоя? Разбира се. Твоите работи винаги са спешни, скъпи. Госпожо Бано, не се тревожете. Това изобщо не ме притесни. Толкова е припрян. Когато му влезе някаква муха в главата, няма да заспи, докато не разреши проблема. И аз не съм по-различна.
Не спирам, докато не свърша това, което съм си наумила. Много ми е мъчно, Шехерезада. Добре, скъпа. Все пак Мелек и Бурак са зрели хора. Ти помисли за себе си и за бебето. Да, но не мога да престана. Мелек още ли не се е съвзела? Не, къде ти? Всеки изминал ден става по-лошо. Накрая ще го забрави. Още е млада. Да, но това, което стори Бурак, не е малко. Да зарежеш така човека до себе си. Ставаш една сутрин и хайде, чао, аз се влюбих в друга. Толкова ли е лесно? Бурак явно е още дете. Не дей да говориш и ти като Керем. Мелек толкова страда, направо се е свършила, а Керем има готов отговор за всичко. Предупредих ви, че Бурак не е цвете. Инстинктът му бил като на маймуните. Хубава работа. Може би наистина е временно увлечение. Тук виж напуснал момичето и се върнал при Мелек. Никой не знае. Така си. Стоп! Накъде така? Скапана съм, ако позволиш, ще вляза. Не може. Младоженката не може да престъпва прага. Добре, ще го прескоча. Така ли? Така ли стана? Какво правиш, Бурак? Не дей! Щом съм казал, че ще те нося на ръце, ще те нося. Бурак, не върши глупости! Бурак, остави ме! Престани, моля те! Как е? Харесва ли ти нашия дом? Да, много е хубав. Още е празен. Има само основни неща. Ами и така ще я караме, значи. Не. Ти ще обзаведеш. Ти ще украсиш този дом, Сезен. Бурак, Да? Кажи, скъпа. трябва да обсъдим някои неща. Например? Как ще живеем? Как ще я караме? Добре би било да обсъдим това. Според мен ще си живеем много добре. Аз съм сговорчив. Не можеш ли да бъдеш поне за 5 минути сериозен? Даже съм много сериозен. Не съм свикнала така. Наготово ли ще живеем без да си мръднем пръста? Ами, какво толкова? Имаме пари. Няма нужда да работим. Сигурно не ти е мъчно за това. Не мога да живея такъв рентиерски живот. Можеш. Ще се научиш. Никак не е трудно. Аз ще ти покажа. Изобщо няма да станеш сериозен. Бурак! Бурак! Но и Керем изобщо не се намесва. Само защитава брат си. Виждат ли се? Вероятно, не знам. Умът му изцяло е заед с миналото. Пренебрега ли те? Не, но мислено е другаде. В главата му е все това. Съсипва и госпожа Севал. Не знам, всичко се обърка. Да не беше открил баща си. Господин Керем, Може ли да поговорим? разбира се. Влез. Напуснал си дома си. Така стана. Все за нас говоря, извинявай. Вие как сте с господин Онор? Ние сме добре. Сама виждаш, домът ни е като рай. Наистина е много хубав. Само Онор да не беше толкова ревнив. Продължава ли? Все още. Да. С кого работя, къде отивам. Иска всичко да знае. Вече приемам това със смях. Вълкът нрава си не мени, приятелко. Не мени. А откъде ги намери?
Онзи ден, когато отидох да проверя за Сезен, разбрах всичко. Но съжалявам, че те нарекох убиец. Не е било толкова просто, колкото изглеждаше. Това ли дойде да ми кажеш? Да. Държах се много лошо с теб. И без друго, от 30 години живея в ад. Дали си разбрал или не, има ли значение? Аз имам голям грях към майка ти. Първо избягах, изплаших се. После се разкаях, но беше късно. Не отговори на нито едно мое писмо. Не е получила нито едно от тях. Всички се върнаха. Всеки път, когато изпращах писмо, таях надежда, но... Защо не ми разказа за това? За да ми дадеш прошка ли? Единственият човек, който може да ми прости, е заровен в пръста и отдавна се е превърнал в пръст. А сега ме извини. Имам работа. Какво блаженство, Надиде. Добре, че се сети. Ще закъснеем. Ако тръгнем веднага, ще успеем да стигнем. Надиде, какво ще кажеш да не ходим? И аз добра. Нали господин Онур специално се обади да ти каже? Обади се. Но как да тръгна в това чудесно време? А и какво ще правим там? Аз не разбирам от тези неща. Да не стане неудобно. Али Кемал ще заведе момичетата. Те ще ни представят, не се тревожи. Важното е Букет да отиде. Сега ще поръчам да сложат за теб една маса под дърветата. Тук месото е много вкусно. Ще ти го сготвя собственоръчно. Дори ти предлагам тази вечер да не се прибираме. Да останем тук. Както кажеш, Бурхан. А, така. Малко да си поживеем и ние. Журналистите искат да ви снимат заедно с картините. Кои от тях ще подберете, за да ги подготвим? Как ви се струва това кътче тук? Чудесно е. Ще насочвам хората натам. До скоро. Вижте, мама! Много си красива, мамо. Благодаря. Здравей, Фюсун. Накарах ви да ме чакате, нали? Не. Мамо, супер си! И вие сте много красиви, ангелчета мои. Хайде. Как сте? Добре ли сте? Добре сме. Добре дошли, добре дошли. Здравейте. Здравейте. Приятни забавления. Керем, няма ли вече да се усмихнеш? Извини ме. Очакваше се. Каквото и да предприемеш, ти носи само страдание и нищо друго. Нима не трябва да открие истината. Кому е нужно това? Откъде се появи този? Кой?
Господин Юшчан. Добре дошла, Еда. Здравейте. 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 Надявам се, че ме помните. Как да не ви помня, учителю? Как сте? Господин Южан от университета. Водеше ни някои занятия. Помагаше в чертането. Така ли? Приятно ми е. Не бях точно преподавател, Шехерезада. Подготвях докторантура. Бяхме почти колеги. Забавлявайте се. Разбира се. Два пъти спагете болоньезе. А ти къде? При татко. Добре, но да хапнем първо. Нямам апетит, Бурак. Искам час по-скоро да говоря с татко. Много ми е притеснено. Миличка, не трябва да се притесняваш. Не се тревожи. Всичко ще се оправи. Ще видиш. Хайде, чао, скъпи. Чакай, идвам с теб. Не, Бурак. Ще отида сама. Ще изчакам отвън, скъпа. Любов моя, колко пъти обсъждахме това? Искам да говоря насама с баща си. Скъпи мой. Хайде, чао. Ще се върна до 2 часа. Чао, чао. Къде отиде Оя, бате Тамер? Скъпа, и тя си има свой живот. Какво става? Защо си разтриваш така главата? Не знам, от сутринта ме боли. Защо не кажеш хубавице? Мислиш, че така ще ти мине? Ще ти дам нещо обезболяващо. Ще се оправиш веднага. Да си жив и здрав, бате Тамер. Ето, изпи това. Какво е това лекарство? За 5 минути ще ти облегчи главоболието. Хайде да видим. Изпий го с повечко вода, да не ти приседне. Благодаря. Господ да те поживи. За нищо. Моля, заповядайте. Благодаря ви. Къде са сервитьорите? Искаш ли нещо? Един протоколов сок, но Сега ще донеса. да не те затруднявам. Не? По-важно е да се задържиш на пазара, господин Онур. Вярно. Скъпа, ти какво мислиш? Извинете ме. Добре дошла, скъпа Фисун. Как си? Добре съм, а ти? Здравейте. Здравейте. Момичета, как сте? Добре ли сте? Много сме добре, како? Букет, харесва ли ти изложбата? Много е хубава. Елате да ви разведа. Страшно ми хареса. После ще ви запозная с художничката. Искате ли? Добре дошли. Здравейте. Намерил ли си жилище? Не знам. Каза, че си уредил нещо, но за сега има работа. Добре, че човекът. Аз да вървя. Пак ще се отбия да си взема нещата. Разбира се, дъще, когато решиш. Букет рисува всеки ден. А ако не й кажем дъщ е късно, лягай си и ще рисува до сутринта. Възпитали сте у нея такава любов към рисуването, че и да искаме не можем да я откъснем. Много хубаво. Когато напуснахте ателието, много страда. Букет беше любимата ми ученичка. Все още е ваша ученичка. Намерихме ви и няма да ви изпуснем. Нали, Букет? Да, учителю, моля ви. Искам отново да идвам на уроци при вас. Добре, миличка, но аз вече не ходя в ателието. Няма нужда да ходите. В почивните дни момичетата са при майка си. Там ще им давате частни уроци. Как така?
Възникнаха някои проблеми. Майка им не е с нас. Сега Фюсун живее отделно. Ще ходите там. Не знам. Мислите ли, че ще е удобно? Ако проблемът са парите... Не. Те са без значение, но... Все пак при тези обстоятелства, не знам. Къщата е в Каваджак, улица Ханамели 35. На много лесно място. Това е телефонът ми. Да се чуем после, за да оговорим подробностите.